открытии выставки нашего замечательного художника. И приветственное слово предоставляется руководителю представительства Россотрудничества в Болгарии, директору нашего центра Виктору Васильевичу Баженову. Спасибо, добрый вечер. У нас часто бывает открытие выставок, они успешно проходятся, но сегодня совершенно необычная выставка. Павел и раньше выставлялся в нашем центре, но был одним из участников выставки. Сегодня его первая персональная выставка в Российском культурно-информационном центре. Как видите, она с первого взгляда удалась. Для нас очень важно, что наши гости понимали, что в нашем центре работают такие талантливые люди. У нас есть и артисты, и исполнители песен и так далее. То есть центр имеет такое хорошее содержание в таких прекрасных людях. Павел уже создал свою школу, она работает тоже в этом помещении. Правда, с детьми есть проблемы, они иногда бросают мячики, картины, что вызывает большое беспокойство. Но дети есть дети, и у Павла есть школа. Я хочу пожелать Павлу такого продолжения, такого же взлета творческого, развития его. У него уже появился свой стиль, он заметен, даже 2 стиля есть на стенах, это определено. Значит, и, конечно, развитие и обучение детей, которые очень его любят. Спасибо, Павел. Я хочу, у нас сложилась традиция, Марин здесь где-то, да? Мы ему вручили диплом номер 1, а вот диплом номер 2 вручается Павлу Николу за проведение персональной выставки в нашем центре. Вручаем. Спасибо большое. Искам да благодаря на Русския културно-информационен център в лицето на господин директор Баженов, както и на началника на отдел култура господин Шиманков за това, че ми помогнаха да реализирам идеите си и да осъществя тази изложба. Щастлив съм, че днес сме се събрали и че споделяте с мен този момент. Повече творби са създадени тази година и са плод на моите търсения като художник и като човек. Едно пътешествие, с което бях вдъхновен в моята муза. Едно търсене на островите на желанията. Всеки може да потърси в моите картини своите острови на желания. Другата част от изложбата е на фолклорна тематика и са сътворени през 2009 година по съвместен българо-руски проект. И сега малко ще ви занимавам с острови на желанията. Така озаглавих тази изложба. Желанието изпълва човека с мотивация. Човек се ражда да си изпълнен с желание. Желая нещо, което ми е харесало, което ми е вкусно, да бъда с няколко, с когото ми е приятно, желая да имам това, желая да имам онова и така нататък. Наличието на желание означава, че то или го няма, или е в малко количество. Нека да си представим, че животът е като океан и в този океан има острови на нашите желания. По пътя ни ние трябва да доплуваме някакво от тях. Дали ще използваме техниката на сърфиста, поемайки риск всеки път с ново преживяване и нов маршрут, и ще сме като машиниста в метрото, който знае точно маршрута и спирките си. Изборът е наш. Стигайки острова, в нас се пораждат нови желания. Да го усетя, вкуся, да му се насладя. Аз ще бъда щастлив, ако до всеки един от вас достигна моя път към острова и е породил желание във вас. Какво желание? Вие ще кажете. По-голяма част от картините са на абстрактна тематика, органична абстрактна експресия, малко сложно и философски. Няколко думи за абстрактната живопис. Абстрактната живопис е не толкова антиреалистично движение, колкото реалистично разкриване на преобладаващата абстрактност. Конфигурацията на линиите отразяват вярно същността на съвременните душевни, нашите мисли и чувства. Те приличат на тези автостради и шосета, които прекосяват празното пространство, където човешки крак не е стъпвал. Имах една творба, която стъпи, без да искам стъпи в нея. Така че, това може да се...